сега ще ви разкажа приказката за червената шапчица. Едно момиченце с червена рокличка, майка му казала да отиде при баба си и да не разговори с никой, само с баба си. Отишло и докато си вървяло напред спокойно, какво? Вървяло зад един огромен камък, какво да види? Бълък. Той така се облизал и казал, ще изям това хубаво момиченце. Той казал, о, здравей, аз от време съм много гладен, би ли ми дала едно парче кекс? И тя казала, да съм. И му дала, мама е знаела, че това е вълк. И той казал, гледай да не срещнеш вълка, той е много лош зор. Дите ял, отвори си на очите на четири. И тя казала, добре, добре. И като се обличал за тревога, вълка отишъл право към бабата. И питал, къде живее баба ти, къде живее баба ти? И червената шапчица казва, баба ми живее, баба ми живее, на края на горичката. Баба ми живее, баба ми живее, на края на горичката. И вълчо се закичал към бабата, докато тя събирала цветя. Тя се скрила от храсто за червената шапчица и тръгнала. Но докато си вървяла, тя видяла вълка, изял бабата и се преоблякал като в нея. Легнал, задъхнал се с одеялото и започнал да се прави, че шие. И тя казва, баба, защо са ти толкова големи очите, за да те виждам по-добре? Казал вълка. А защо са ти толкова големи ушите, за да те чуем по-добре? Казал вълка. А защо са ти толкова големи ръцете, за да те прегръщам по-добре? А защо са ти толкова големи очите, за да те виждам по-добре? А защо са ти толкова големи зъбите, за да те изям? Скочил вълка и тръгнал да я гони. А през това време един търговец си вървял и си мърмарял под носа нещо и чу едно. И той казва, а какво е това? Да не е бабата! Погледна и какво да види? Вълкът с един